Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Днес ще решавам, или поне ще се опитам да решавам загадки от типа на кой е убиецът, тъй като на мен са ми много интересни такива загадки, задачки, както искате, така ги наречете. Все още не съм си намерила загадки, за да не ми стане интересно или някъде нещо да не се издаде. Затова в момента ще включа на вашите екрани това, което аз виждам в момента на моя екран на таблета. Криминална загадка. Кой е убиецът? Загадката е: в първия учебен ден от годината е убит учител по география. Полицията има 4 заподозрени. Градинарят, учителя по математика, учителя по физическо и директора на училището. Така. Да видим първо снимката. Всички те имат алиби. Градинарят се е грижил за растителността в двора на училището по време на убийството. Учителят по математика е имал тест за изходно ниво. Учителят по физическо е играл баскетбол. Директорът е бил в кабинета си. Убиецът е арестуван незабавно. Кой е бил той и как полицията е разгадала тази загадка? Вижте отговора по-надолу. Няма да гледаме отговора, освен ако задачата не е прекалено трудна. Така, сега да видим най-важните неща, кои са. Първия ден на учебната година. Добре. Градинари, учителя по математика. Учителя по математика е имал тест за изходно ниво. Ами според мен убийцата е учителя по математика. Няма как първи учебен ден от годината ти да имаш изходно ниво. По принцип се правят входни нива. Убийцата е бил учителя по математика. По думите му той е провеждал тест изходно ниво. Престъплението се е случило в първи учебен ден на годината. Ами първото беше прекалено лесно, дори и за мен. Затова да се върнем назад и да потърсим нещо по-сложно. Така. Сюжетът. Господин Джеймс е намерен мъртъв пред имението си в неделя след обед през декември. Неговият градинар вижда тялото в снега и незабавно съобщава на съпругата си Джеймс. Тя се обажда в полицията. Всички в домакинството са разпитвани и дават своите показания. В къщата е имало 6 души, а алибитите им са следните. Градинарят е почиствал снега от цветята. Камериерката твърди, че е оправила леглото. Синът е вземал горещ душ. Готвачът твърди, че е бил зает да прави сутрешна закуска. От тук ви казвам, че първия заподозрен е готвача, тъй като е неделя след обед, но да видим и другите алибита. Съпругата е чакала закуската. Каква закуска чака след обяд? Сестрата твърди, че просто е седяла около камината. Така. Да не видим само отговора. Кои двама души? Ето двама души. Веднага отговарям. Един е готвачът и съпругата. Помислете и отговорете кои са хората арестувани в лъжа. Но не бързайте да я поглеждате добре. Полицията арестува готвача и съпругата, да. Ами 2 на 2 за мен. Жалко, че няма с кого да решавам тези загадки. Всъщност тая картинка съм я виждала в видео на IDBG, ама честно да ви кажа не си я спомням, така че нищо не ми пречи да я реша. Не си спомням кой е убиеца на картинката. Предлагаме ви една криминална загадка, която и до днес продължава да вълнува много интернет потребители. В женската тоалетна на ресторант е убита жена. Заподозрени са 4 посетители. Огледайте внимателно детайлите на картинката и се опитайте да предположите кой от тях е извършителят. Значи всичко се крие в картинката. Жена наръгана с нож. Номер 1 е с гръб. Щом на сервитьора няма номер, значи той въобще не е от заподозрените. Номер 2. Мъжът си седи.
3, жената си седи 4, мъжа си седи. Единствено при... При 2 виждам има една чаша, може би да е на жената. Не, при 3 също чашата е много по-далече. Друго също ми прави впечатление, на 2 и на 3 има ножовете са си на масата. А на 4 ножа не е на масата. След дълъг размисъл все още не мога да открия нищо конкретно, нищо, което да кажа вау, то е единственото, което ме съмнява е за номер 4, така че да видим и отговора. Как може? В интернет има всякакви решения. Решението. Помислих, че няма решение. Много потребители смятат, че убиецът е жената с номер 3. Аз не. Може и да е тя, не знам. Логиката им е следната. Тя може да влезе необезпокоявана в женската тоалетна. Ако влезе мъж, жертвата би се отчудила и развикала. Да, така е. Убила е жертвата и е седнала на мястото й. Затова чинията е празна, чантата до нея седи отворена, а сервитьорът, който се връща с поръчката на жертвата, е очуден, че на нейното място стои друга жена. Според нас, обаче, убиецът е номер 4. И аз също мисля така. На сцената има 5 души, като можем да изключим 2 от тях. Номер 1 и номер 2 са твърде далеч. Аз не ги изключвам за това, че са твърде далеч. Не можем да изключим от заподозрените жената с хиджаба, защото е напрегната и притеснена. Я да видим, е напрегната ли и притеснена ли е. Според мен е по-напрегнат и притеснен сервитьора, отколкото жената. Жената чака дъщеря си, която е отишла до тоалетна и все още не се е върнала, затова чантата е отворена. Сервитьорът е изненадан и озадачен от липсата на жертвата, която му е поръчала, и той носи поръчката, но не я намира. Може... Всичко това говори, че убиецът е мъжът с червената блуза. Доказателствата са следните. Напрегнат е много, близо е до женската тоалетна, ризата му е разкъсана, яде с 2 ръце, защото е оставил ножа си в тоалетната. Парче от блуза се намира до жертвата, има рана на шията. Охо, то много доказателства са били. Това на шията му не изглежда да е рана, но ножа си е нож. Неговия нож е в тоалетната. Така че колко вече? 3 на 3 за мене. Криминална загадка. Кой е извършил тежкото престъпление? Представяме ви една интересна криминална загадка. От вас се изисква следното: да влезнете в роля на детектив. Тук влизам в роля. Вижте тази илюстрация. Имам по-добра идея. Да напишем същото, ама на английски. Всъщност на английски, както вече сте видяли, има много повече. Аз се спрях на тази картинка и е време да я разгледам. Какво имаме? Продавачка на каса, човек, който плаща. Тук виждам, че нещо му стърчи от джоба. Не знам защо тия хора са с половин обувки. Или той е с гипсираната ръка е по чорапи. Но вижте човека, който е на каса, така обувката му е като полуизрязана, като без подметка. Така. Виждаме и убитият, човека в склада, седнало положение. Много ми е интересно как някой ще отиде да убива някой в склада. Освен ако не е касиерката, тъй като ако е някой от тия двамата, тя ще отиде. Даже тя няма да отиде, тя ще, както си стои, така ще види, че някой отива и веднага ще отиде, нали, нямат много хора достъп до склада, освен тя. Всъщност не мога да разбера как точно е убит човека. Или е прострелян, или е наръган с нещо. По-скоро да е наръган с нож.
Защото ако е... Пак може и да е прострелян. Или е прострелян, или е наръган с нож. Ако е бутнат, няма как да си удари ръката и да умре. Според мен си е наръган. Я да видим, крие ли са някъде нощче. Той е с гипсираната ръка, едва ли, освен ако не е левак. Аз казвам, че е касиерката, пък да видим отговора. Хора, не мога да повярвам. Убиецът е точно този с гипсираната ръка. Защо? Да видим как точно го е убил. Петната от кръв са от дясната страна на жертвата, което показва, че убиецът го е нападнал отляво и най-вероятно е левичар. Касиерката пише с дясната си ръка, а клиентът плаща с дясната си ръка. Следователно, кой остава? Гипсирания. На мен направи ли ми впечатление, че може и да е левичар? Направи ми. Но радвам се, ако сте изгледали видеото до тук. Ако искате да има още такива видеа, може да го напишете в коментарите. Аз страшно много се забавлявах. Така че с удоволствие ще снимам още такива видеа. Ако видеото ви е харесало, може да го харесате и да се абонирате за канала ми. Чао!